Продължавам. Корман Исмаилов. Това е върха на наглостта. Това са агенти на чуждо влияние в служебното правителство. Не може да слагаш отломки от Доган, от реформаторския блок, които са с такава биография като него. Това ли е ангажимента на Йотова и Радев към тези хора? Георги Шарков, ГЕРБ. Ирена Георгиева, ГЕРБ. Сега, за мен всички тези неща, ДПС на Доган във властта, хора свързани с корупционни скандали, ГЕРБ, аз тази на туризма Ирена Георгиева, има публични информации за нея, свързани с рекета над атракционите по морето. Когато почина това момченце на българското Черноморие, не я посочиха като рекетьора, който прибира парите. С една група от хора. Що не ги разследват? Има доклад на ДАНС по този въпрос. Така че ние сме негативно настроени. Аз дадох доверие на Гюров, надявайки се, че последният му шанс за политическа изява в живота, защото това е последния шанс, той може да го реализира и да остане в историята като началото